Здравейте отново, уважаеми зрители на телевизия Европа. Вие сте с трета част на седмичното политическо предаване Реакция. Предаването, в което се опитваме и сме си поставили за цел да обясним за вас новините, които цяла седмица на всеки 30 минути гледате по телевизия Европа. В изминалата част на предаването излезахме извън границите на България, поговорихме за отношенията с Русия, които отношения неизменно засегнаха и темата с балансите на Балкански полуостров, по-специално на Западните Балкани. Господин Мартин Табаков спомена и за напрежението в Черна гора преди около година, където руската намеса доведе до сериозни катаклизми и проблеми в официалната, в изпълнителната власт тази държава. Неизменно, ставайки въпрос за политиката на Балканите, излиза на преден план водещата роля на България в последната година и историческото събитие от последните месеци, а именно постигането на договор за добросъседство с Македония. Преди около месец премиера Борисов беше домакин във Варна на среща на четирима лидери на балкански държави, трима премиери и един президент. Там по повод на тази среща един от извънпарламентарните опозиционни лидери излезе със силно критична позиция, в която казваше къде е Македония, защо не е поканена на тази среща. Не е ли твърде рано, господин Коритаров, Македония да бъде част от срещи, на които присъстват България, Гърция и Сърбия? Именно три от държавите, които се сблъскаха много сериозно с проблеми по отношение на външната си политика с предишното управление на Македония. За това сега е още твърде рано да се говори, въпреки подписания договор за добросъседство. Ами да, има едно историческо наслагване на проблеми в този микрогеополитически квадрат в нашия регион, но аз бих отбелязал и още нещо. Ние говорим за договора като подписан, но за да бъде пълноценно реализиран този договор, той трябва да премине през ратификация в двата парламента и предвижда създаване на много специфични смесени комисии, които да работят по разчистване на проблеми от миналото. Има доста сигнали, макар и частични, като отделни много специфични случаи, че създаването и работата на такива смесени комисии ще бъде практически, ако не невъзможно, то е изключително трудно, защото наслоенията и споровете са изключително сериозни. И точно от тая гледна точка Македония, която продължава да не е решила основния си проблемен въпрос за името, който води като спор с Гърция от както е създадена като независима държава, просто няма как да присъства в такива формати, дори само заради едно неудобство. България и Сърбия, независимо от че Сърбия се опита да направи обструкция на едно предишно решение чрез Ивица Дачич, външния министър, който каза: жалко, че ги признахме под конституционното име, сега съжаляваме, но факта е, че България и Сърбия са признали Македония под нейното конституционно име, докато Гърция не. И в такъв формат просто няма как въпрос дори на протоколни осложнения е подобно присъствие. Има достатъчно хора, които и страни, които могат и поставят проблемите на Македония в центъра на вниманието, без тя на този етап да присъства. И факта е, че Македония не реагира негативно на обстоятелството, че в тези формати не е участвала. Говорейки си за преглед на руските интереси, тема, която ви засегнахме в предишната част на предаването, интензивният разговор за Македония в последните месеци неизбежно извежда на преден план и историята между България и Македония в годините след 45-та, около създаването на самата държава Македония и около приятата позиция на Коминтерна и българското решение, продиктувано от отношенията между Георги Димитров и Сталин за насилствено македонщина на Пиринска Македония. Изговорена и затворена до края ли е тази глава, защото виждам, че в публикация във вашия сайт и особено в коментарите, тя продължава да стои на челно място като неизяснена и неизговорена до край наша, говоря на българска държава по онова време, края на 40-те години, тежка национална вина. Аз мисля, че страницата в никакъв случай не е затворена.
И това, за което господин Коритаров каза, че след подписването на този договор сега предстоят създаване на междуведомствени комисии, където ще бъде голямата трудност да се преодолеят те трудности и наслагания. Ако ние не изговориме нещата, ако ние не отворим истинските страници, не кажем цялата истина, просто този договор ще бъде отново бламиран. Той ще бъде безцелен и безрезултатен. Пожелателен. Пожелателен. Няма какво да се заблуждаваме, че вижте позицията на БСП. Те не искат да признаят толкова години като наследници на БКП, че това е едно от най-зловещите предателства, които извършиха към българския народ и към нашата нация. Откъснаха живи части от тялото на България с отделянето на Македония, с насаждането на този македонизъм. Не по-малко смущаващо е това, което и сега се случва. Спомняме си малко преди подписването на договор и преди срещата на Борисов с Заев, БСП имаше доста интересна реакция. Нали? Бяха против, искаха изслушване на премиера в парламента. Да не говорим, че заместник-председателът на партията на БСП в работния си кабинет на Позитано държи снимка на баща си от неговото свидетелство, в което пише, че е македонец. Нали? Аз... Мога ли само да... Това е регионален проблем. Там хората фактически два пъти са били принудени с бой и с насилие да сменят своята националност. Принудата е ясно, но все пак ти имаш чувство за идентичност, имаш яснота по отношение на историята, как се е случило всичко това. И ето един много интересен пример. Коритаров имаше едно предаване преди две седмици, мисля, беше с Александър Йорданов, и в което беше включен един македонски академик. Милан Гюрчинов. Да, Милан Гюрчинов. Това е един проект, който започват преди около една година БАН, македонския БАН и българския БАН, да издадат поезията на един млад и непознат поет, който 44-та година е убит, загива, който обаче се възхищава от българските национални идеали, пише стихове в прослава на българските национални герои. Гледах му така текстовете, нали, запазени оригинални страници. Той пише на кристален, идеален български език, нали така, Жоро? Абсолютно. Като правопис, като всичко. За Паиси, за Левски. Но ето, македонците в момента блокират този проект. Издаването на, даже идеята беше на български, на македонски да излезе тази книга. Така и да се отвори името към този човек, тъй като неговите ръкописи стоят в архивите на македонските, да, македонските архиви, и до ден днешен не са извадени. Но именно заради това, че той е така пробългарски ориентиран, че смята българските национални герои и герои на македонците, в момента този проект е, даже разговора в студиото на Коритаров завърши с македонския академик, затвори телефона и отказа да прекрати разговор. Аз нямам, трябва да мине време съмнение, да заработи. Това ще да кажа. Добросъседството. Нямам съмнение, че македонското тяло боледува от сръбско-руския вирус. Това няма въобще какво пеш. да го... И ще е необходимо време да си възвърне имунната система и да оздравее. Но да ви върна за договора добросъседство, подписан между Република България и Република Македония, и да изразя известно несъгласие. Важно бе да констатираме, че има политическа воля от македонската страна това нещо да се подпише. Оттам нататък много се съмнявам, че ведомствените комисии между Външно министерство на България и респективно на Република Македония ще спъне този процес, или че този договор няма да бъде ратифициран от македонския парламент. Кой няма да го ратифицира? Две от общо трите албански партии, които са там и които са част от управляващата коалиция на Зорен Заев, или самия Зорен Заев, който изяви желание и де-факто инициира този процес за подписването. Нещо повече, понеже днес всъщност е втория кръг от местните избори на Македония. Сръбско-руската пропаганда има възможност да поработи и по отношение на подписването на този договор. Тества се тяхното послание, което, разбира се, беше критично по отношение на този договор, и това не хвана декиш в македонското общество. Зоран Заев спечели повечето убедително на първия тур на местните избори. Тоест, ние все пак виждаме как дори съпротивата срещу българския окупатор, ако трябва да влезем в тяхната терминология, вече не работи, почва да буксува, тъй като партията, която си позволи отново да влезе в тази риторика, се срути само преди две седмици на местните избори. Най-вероятно ще има подобни тенденции днес на втория кръг от тези избори. Колко дълго може да се поддържа фалшива история, господин Николов, в нашия прозрачен свят,
в информационната ера, в ера, в която достъпът до информация е изключително лесен и вече не е под контрола на правителствата и на официалната власт? Вижте, специално тя историята е специфично нещо. Историята, Александър, е сблъсък. Както има политически сблъсък, това е историята, която виждаме в момента да се прави, съвременната. И виждаме различни гледни точки и прочие, които се сблъскат. Една доминира, друга губи. По същия начин историческата интерпретация също е въпрос на политически сблъсък, който просто се води за минали събития. Тоест фалшива история, фалшифицирана или по-скоро спекулативно изградена, може много, много, много дълго да просъществува, ако просъществува политическата общност, която я създава. Защото историята, националната история, нали не, сега, ако пишем за аборигените в Австралия, може би можем да сме обективни, но когато изграждаш някакъв исторически наратив, ти винаги обслужваш политическа конюнктура в момента. Нашия исторически наратив е построен върху това, че ние сме национална държава на българите и така нататък, и той е така изграден, но може да се изгради съвсем, съвсем различен. Докато има българска, стабилна българска държава, този разказ ще бъде важен и ще съществува. Затова са опасни усилията на някои либерални кръгове, които се опитват да деконструират националните разкази, затова има реакция срещу тях. Обикновено от обществото, защото те виждат по този начин заплашен целият ред, който е създаден. Но аз искам да се, ако позволите, да се върна към темата, защото това за мен е много голяма темата за регионалната политика на България. Срещата в Евсиноград ли беше тя? Къде беше? Среща в Евсиноград на четиримата лидери практически връща региона, колко се парат, близо 100 години назад. 100 години назад, даже малко повече. Малко повече от 100. Защото това е изграждане на регионален формат, който се разпада след Първата Балканска война, която започва Междусъюзническата война. Практически в този формат, по този дружески начин, който видяхме, нали, да контактуват тези лидери, това не се е случвало от времето на цар Фердинанд в България. Геополитическата катастрофа на региона на Югоизточна Европа е разбиването на този формат. Разбит заради Втората Балканска война, когато, знаете, споровете за Македония, нахуването практически на Сърбия и Гърция в територии, които са смятани за български, избързването на българската реакция и така нататък, и така нататък. Всичко това води до една изключително тежка ситуация, в която една голяма част от времето България е била практически изолирана от общите процеси на Балканите, заобикаляна. А България е геополитическият център на региона. Това, което се случва в момента, последните няколко 2-3 десетилетия, пък Сърбия се превърна в заобикаляната реално държава. Това, което се случва, е изключително важно. То не трябва да бъде пропускано. Няма никакво място, нито Македония, нито Македония не е единствена държава там. Там може да се попита защо няма Босния и Херцеговина, защо няма Черна гора, защо няма Косово, защо няма Албания, защо го няма Кипър, защо няма Турция, защо няма Молдова и така нататък, и така, Хърватска и така нататък. Този формат е изключително важен. Той хваща четирите големи православни нации на Балканите. Техните производни държави, които са възникнали, защото всяка от тях, знаете, си има някакъв дубликат. Нали? Гърция има Кипър, раз ги избрих при малко. Румъния има Молдова, България има Македония, Сърбия има. Черна гора е до някъде Република Сръбска. Ако тези страни успеят да дефинират общ интерес по начинът, по който го прави Вишеградската четворка, ако те престанат да бъдат лашкани от външни фактори геополитически, ако те намерят място си в Обединена Европа, аз мисля, че и в НАТО ще претърпи много промени през следващите години и ще стане приемлив и за Сърбия в някакъв момент. Аз може би, нали,
може да го подценявам, но за мен руският фактор не е толкова силен, просто защото Русия е страна, която в момента играе геополитически игра над възможностите си и тя дълго не може да продължи да бъде този фактор. Другите фактори според мен са по-значими. Начинът региона в тази ситуация, в която може да се превърне във фронтови, начинът регионът да бъде стабилен, ако щете дори начинът да се гарантират интересите на България в Македония, те не са в преки разговори с Македония, защото Македония ще подпише всичко, което и поднесем да подпише в името на европейско членство и после няма да го изпълнява. Но тъй като Македония в определена степен, нали, зависима държава от останалите, начинът да се гарантира, че няма да се преследват български интереси в тази страна, е именно изграждането на този регионален формат. Това е нова крачка, изключително важна в българската външна политика. Казах преди малко неща за големия геополитически разговор. Това е регионалния, който е не по-малко важен. Критикарство или търсене на внимание са заяжданията, критиките и иронизирането? Значи, каза нещо изключително важно Петър Николов в частта преди разсъжденията му за формата в Ексиноград. Не, че за срещата беше маловажно, но аз искам да поставя акцента върху това, което той каза за връзката между историята и политическата структура, която евентуално изписва, пренаписва, подменя или продължава един исторически наратив. Защо това е изключително важно? Защото всъщност в договора между България и Македония се крие един въпрос, на който ние нямаме алтернативен отговор, освен една инерция да се опитваме да си доказваме, че Македония рано или късно ще признае българските си корени. Когато говоря за необходимост от алтернативна писта за разсъждение, имам предвид следното. Има ли България интерес от съхраняване на политическа структура в лицето на Македония, такава каквато я виждаме днес? Ако имаме интерес, тогава трябва да си дадем отговор на следния въпрос. Една политическа структура черпи ли идентичност от историческия наратив, който я предхожда? Със сигурност да, защото една политическа структура, когато говорим за държава, има предвид като компонент вътре в себе си народ, който има някаква национална история. Сгрешена или не, македонската национална история е разказвана по начина, по който досега сме го чували. Независимо от това, кой е бил на власт. И колко е истинска. Независимо от това, колко е истинска. Тоест, ние трябва да направим избор между опит да ги върнем към някакво наше разбиране, дори да е правилно, но е наше на историята, или опит да гарантираме сигурността в региона с даване на шанс, приемане на политическа реалност, на техния политически разказ на тяхната история. Нека да го кажем и тук. Майката на Сергей Станишев е един от хората, които наистина са работили за утвърждаването на македонския език, работеха македонския език като самостоятелен славянски език, т.е. като част от една автентична, самостоятелна македонска национална идентичност. Бащата на Георги Пирински, нали, и други такива хора просто с убеденост са работили за това. Филологии по македонски език и литература има в неизчислимо количество страни, още от времето, когато бяхме в така наречената социалистическа система, в Москва, Унгария, Чехия, ГДР, нали? Когато ти приемаш да имаш едновременно македонска литература и език и българска литература и език, ми ти на практика ги позиционираш като различности, различни една от друга. Това, което стана сега с признаването на българско малцинство в Албания. Албания прие закон и от 8 станаха 9. Сега има и българско, но има и македонско. Фактът, че в една държава като Албания, която не е славянска, тя е със съвсем друг корен
има и българско и македонско малцинство, това означава доказателство за автентични различности. Две различни национални идентичности. Еми, щом е така, нашата политика и нашето разбиране трябва да бъде малко по-различно, отколкото ни се внушава от амбициите, сега вече си ги върнахме. Няма как да стане. Ами аз доста бих успо... Имаме ли някакво време да кажем? Имаме време в следващата част, която ще продължи само след минути. Останете с нас в четвърта част. Ще започнем с доктор Петър Николов.